ли всички вирушки? Да, ама и съм, че... Ще направим фалч. Папка е за алба, а после бягаш. Тя беше финала ли бе? Да. Или има още? Или има още една май? Огъла си по сколко ти скаш! 700 км бе! Браво! Айде! Само 700 ли е, дали? Браво. Има хранение. Thank you.
Ani.